Те, както казах, вече с 3 букви. 1, 2, 3. Това са буквите. Познайте коя е тази дума? Я да видим. Ало, Сега. ало, арпаджик. Ето ги. Как? Арпаджик. Според вас арпаджик с 3 букви ли е? Абе не, ама като порасне става лук. А лук е с 3 букви. Айде идете да пораснете лукова главо. Не е лук. Спрете да тъпше този лук. Усещам чак през слушалката. Тук вътре ми смърдяхте на лук. Айде. Ало. Ало, Да. водещия ли си, бре? Да. Думата е очо. Няма такава дума очо. Пък как да нема, бре? Гледам ти предаването с 2 очи. Така? Ако затворя едното, остава какво? Едно очо. С 3 букви. Значи думата е очо. Железна логика, но неграмотна. Следващия. Ало, Чичко, Да? мама каза да каже, че думата е цар. Точно така, да, думата е цар. Думата е цар, но не на хората, а на животните. Моето момиченце. Кой е цар на животните? Я видим сега, 3 букви. Цар на животните, кой е? Коч. Моля? Мама каза, че ти си коч. Щом не е цар, значи ти си коч. Майка ти е стара. Моето момиченце. Следващия. Ало? Да. Ало? Да, ало. Ало, да. Да, ало, да. Ало, майката си е... Ти! Простаци! Следващия зрител, моля. Здравейте. Следващия. Моля ви се. Ало, Да. добър вечер от тоалетната. Моля? Не се притеснявайте, отворил съм вратата и по диагонал ви виждам на телевизора в хола. Значи думата е зур. Колеги, затворете веднага! Какво е това, бе? Какви са тия воняшки изроди, дето се обаждат днеска, бе? Воняха студиото. Няма ли един интелигент да звънне? Ще ви подскажа, става дума за нещо голямо, космато, рошево. Ало? Ало? Да. Явно става дума за дупе с 3 букви. Но аз съм интелигентен човек и не мога да кам гъсо ефир. Не! Стига вече, простащи! Какво е това сега? Майтапа се, бе. Що ме е голямо, космато и рошево, значи Алф. Алф е женат и извънземно такова. Следващия! Познайте думата с 3 букви, която означава хищно животно. Стои наперено, има рунтова грива. Ало, Да. това да не е Евгений Минчев. Ама с 3 букви. Пак глупости! Ами вижте, тогава сещам се за 2 думи, ама ме е срам да ви ги кажа. И в двете има У по средата. Няма У. По средата е... Значи кър. Не е кър! Ими то няма такава дума. Коя е тази дума? Я, пак ме заварвате в тоалетната. Какво значи я? Пак ме заварвате. Да не съм ми се обадил аз. Не бе, докато чаках на линията и ме напъната, рекох да свърша малко работа. Думата е... Не, думата не е диария, простаци. Следващия.